Какво снима за тебе? Голем си Айнщайн. Аз няма да се мръзна. Айде, дай назад малко. Малко назад. Малко назад, излизам. Аз няма да се мръзна. Дай го назад. Снимай. Снимай. Имам те записано. Здравейте. Здравейте. Вие добре ме видяхте, че излизам. Имам го записан на камерата. Имаше много коли, зад мен имаше... Да, но в следващия момент, в който нямаше зад вас коли, вие не пожелахте. Това абсолютно не обичам. Не обичам, аз излизам и в момента излизам и съм... Трябва да изляза. Вие не може да... Ще извикам Кат и ще стане лошо. Извикайте Кат, хайде да видим. Чакам да извикате Кат, аз имам камера. Заповядайте. Така стават неща. Така. Застанете там, ако обичате. Сега ще извикам колегите, за да се разберем. Ма какъв Кат сте вие, извинявайте? Как е вашето име? Такива? Моето име ще се представя след малко. Аз не съм на работа в момента, защото съм свършил работа. Като дойдат колегите, тогава ще ви се представя с тях. Айде. Да мръдна ли назад? Не. Не, аз съм не само. Така да бъде. Аз просто искам да изляза. Аз да дам на глава. Ами да. Опитахме се, имаше доста голямо... Сега не сме длъжни да седим Сега тук ще всичките заради вас. Викай, кой иска сега? Дойдат, разберете. Тръпни ти и си чакайте. Къде има движение? Къде има движение? Къде има движение? Добре, дайте ключа, аз ще дръпна. Дайте ключа, аз ще дръпна назад. Аз да рискувам, че тук... Айде, аз ще спра движението. Благодаря. Шамар да види. Не, това заслужава.